Здравейте, мили мои! Днеска отново сме с нашата любима баба Гранушка, обаче този път сме на Спонж Боб версията. Тук да проверим в кенефа, че може да излезне от всеки ъгъл на тая къща. Сега ще я призовем и ето я нашата любима баба, която се е обезобразила и е много бърза, пък съм я направила на нормал. Оле, как може се толкова просто да не може да се преместиш дебелия задник малко в страни, така че сама не може да се оправиш. По-полека му, ще си щупиш някой крайник. Нямам пари за пирогов. Като изтребител си. Я да видим как е положението при трабанчето. Ужас, цялото на Спонж Боб. Тая къде отиде, бе? Загубихме баба ни. Самичко ли ме остави? Ето я. Толкова си кьорва, ама тук съм. И си изсрала цикъла и си го е забрала да си го изчисти. Тук сега ще я призовем, ще я пракнем, ще я дразним. И като ме видя веднага стана бърза. Аз тук ще си разглеждам къщата, да видим дали има вкус за тапети, тъй като гледам не, защото е ужасно. Как може да си направиш така грозна къщата, да се обезобразиш, пък себе си още повече. Я тук да видим. Ужас. Че нито липсва, ще призовем пак нашата баба Гранушка, любимата ни. Ето и да го метнем тук пръчката, да се го завре в газа. Айде пак, що не може са метни? Ето я, тя самичко дойде. Дай да отидем горе да видим как е положението. Айде що с толкова просто? Айде бе. Но си бъгнала. Пак, няма я. Оле, много е грозно. Дай да отидем да видим как е положението в кенефа, ти не идваш. Да. Тук поне побива. Не. Бабо, как така може? Сега хвана тясно, има пукна. Ми той е срам. Чао хора.